Идвам, Чичо! Кога ще се научи да ползва стените, а не вратите? Но аз не искам да съм страшен дух. И защо не мога да съм част от едно голямо, щастливо семейство? В утрешния свят. Ние не сме нормални. Хората ни наричат аномалии. Чудовищата Фандриксът ще унищожи всички ни! са в опасност. Програмирана съм да пазя този град. Това не изглежда добре. Профилмс представя Ние не се боим от теб! Здравейте! Това е дух! Чичо, дойдоха и го взеха. Но все още пазиш цифрите. Дроновете те хващат и те превръщат в цифри. И после те пращат там. Това е чудесно! Той още е жив! Кажи ми, че не планираш наистина. Определено да. Трябва да вляза вътре в кулата. Катастрофата наближава с всеки един момент. Поне оставяш доста интересно първо впечатление. Загазихме! Ще се справим! Стига да сме заедно! Като отбор! Успяхме! Чудовищен отбор! Смели ли сте? Ели и чудовищният отбор. Аз всъщност не пия. Но разбира се, че пиеш, мила. Чаят е ягодов. Опа! Тя да не се напишка. Скоро в кината от Профилмс.